Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. Има сериали, които просто излизат, и има сериали, които още с първата си заявка носят усещане за мрак, напрежение и голяма история. Точно такъв изглежда Грачи, новият исторически детективен екшън на режисьора Иля Максимов, който прави премиерата си в Уинк на 2 април. Още по първите кадри и по официалната информация става ясно, че това няма да бъде леко или фоново заглавие, а проект, който иска да потопи зрителя в тежката атмосфера на следвоенния свят. Действието се развива в Ленинград през 1947 година. Време, в което войната формално е приключила, но белезите от нея са все още навсякъде. Именно в тази напрегната обстановка, капитанът от милицията Александър Ратников започва разследване на серия жестоки убийства. Следата го отвежда до човек, който на пръв поглед изглежда обикновен технолог в местен рибхоз. Но зад тази самоличност се крие нещо много по-страшно. Постепенно става ясно, че това всъщност е бившият заместник-началник на нацисткия лагер за деца Грачи – Гюнтер Зейлер, укрил се под чуждо име и преследващ собствена опасна цел. И точно тук сериалът започва да звучи наистина силно, защото Грачи не разчита само на криминална интрига. Тук има сблъсък между минало и настояще, между справедливост и прикрито зло, между човек, който търси истината, и човек, който години наред е успявал да живее с чуждо лице. А когато в уравнението се добави и историята с изчезналата по време на войната семейна колекция от произведения на изкуството, сюжетът вече придобива още по-голям мащаб и обещава не просто разследване, а опасна игра с висока цена. Голям плюс на проекта е и актьорският състав. По официални данни в сериала има над 150 персонажа, а сред имената виждаме Артьом Ткаченко, Алексей Макаров, Алексей Серебряков, Евгения Дмитриева, Дария Балабанова, Михаил Евланов и още редица познати актьори. Генералният продуцент Олга Погодина подчертава, че кастингът е бил дълъг и много внимателен, а за екипа е било особено важно именно Артьом Ткаченко да изиграе харизматичния следовател, а Алексей Макаров – злодея, когото тя описва като кървав убиец с добри сини очи. И това описание само по себе си вече подсказва, че ни чака силно екранно противопоставяне. Още нещо, което веднага прави впечатление, е, че Грачи очевидно няма да разчита само на диалози и мрачни коридори. Продуцентите говорят за екшън, за физически натоварени сцени, за преследвания, сблъсъци и битки. Като част от кадрите са заснети дори без дубльори. Това подсказва, че сериалът ще се опита да предложи не само драматична тежест, но и реално екранно напрежение. Такова, което се усеща и в движението, и в телата на героите, и в самия ритъм на историята. Това, което прави Грачи особено любопитен, е именно комбинацията от жанрове. От една страна имаме историческа среда и силно изразен следвоенен фон. От друга – класическо криминално разследване. А от трета – личен, мрачен и почти обсебващ конфликт, който обещава да държи напрежението от началото до края. И ако сериалът успее да удържи този баланс, той има всички шансове да се превърне в едно от по-запомнящите се руски премиерни заглавия на сезона. Грачи е планиран като 8-сериен проект, а след онлайн премиерата в Уинк, телевизионното му излъчване се очаква скоро и по РЕН ТВ. Така че ако харесвате мрачни исторически сюжети, силни разследвания, герои с тайни и сериали, в които миналото отказва да остане погребано, Грачи определено е заглавие, което заслужава внимание. Днес сериалът стартира в Уинк, а с него идва и въпросът. Ще гледаме ли просто поредния криминален проект или нова силна история, която ще остави следа? Вие как мислите? Напишете в коментарите дали сюжетът ти звучи обещаващо и дали този сериал има потенциал да се превърне в едно от силните заглавия на сезона.